yes, I'm grooving. И какво става, хора, аз съм Стефи и днес ще направя едно ревю на един сервер, т.е. една реклама. Серверът е на Crazy Bunny. Допреди няколко часа му направих една рекламка. И нека започваме. Значи, няма да показвам всичките ларпове, само някои от тях. Warpaint, той е много як. Няма никой в момента в сервера, не знам защо. В смисъл, той не е от най-известните, но... Ето го Warpaint, тук някакви яки постройки. Някакви дръвчета тук е засадил, яко е. И тук е дърчестове, да. Следващия LARP event. Набързо, че бързам. Следващия LARP event. Тук са правят дроп партията, даже има честове. Мисля, че днес ще има дроп event от 20-30 май. Някакъв скелет. Младеж, айде. Умря. Как се спамват тези скелеши, бе? Така. Следващия LARP event режим. Сега. Режим на евентите. През седмицата мини евент. Всяка събота и неделя Ultimate Events. Евентите от събота и неделя са от 21:30, а мини евентите от 20:30. Ето, мини евента включва Drop Party, Chest Event, Jump Event, Snake. Ultimate Event се състои Drop Party, Chest Event, Jump Event, 3 до 5 Snake, книга с ранг, книга с пари, книга с Full Items. Окей. И да, тук е томболата на Crazy Bunny. И следващия LARP. Чакай, LARP. Няма да ходим на... LARP. Няма да ходим на LARP Info. Ще идем на LARP Jump Event. Така. Jump Event, ето го. И от тук просто си джъмпите и това е Jump Event. И който стигне първи до финала, не знам къде е финала. Сега ще го видим къде е. Сега ако не паднате. Вау! Татка. What the fuck? На къде? Ето. Сега ще видим на къде е. Така. От тук къде? Ето там. Ето във водичката. Сега тук. Сега ще пробвам да го мина. Паднах. Сега ще LARP е кандидатура. Там се кандидатирате за някакви ранкове, но аз не мисля да се кандидатирам. Ето, кандидатура. Търсим много добри билдари, като в Hypixel и възрастното ограничение. Който иска да се кандидатира, моля да пише на 14. Ето, възращо. Ето. На 14 години трябва да сте, в смисъл на 14 на 14, следващия LARP е LARP Nether. LARP Nether. Сега ще го видим. Вау, не съм идвал, тук има и пигмени. Стига бе! Тъп пигмен! Къде е какво? Чакай. Да ми дойдат още. Тук малко смотано сте го направили, обаче. Малко гадно са го направили, но няма нищо. Чакай. Така. Добре си направено, обаче малко пигмените трябваше да се махнат. Сега, следващия LARP е. Следващия LARP е PvP. Много як е LARP PvP. Ето. Мера яки е тук някаква постройка, там пише Crash PvP. Тук бонус често, обаче аз съм го взела. Така. Следващия LARP е. Rules. Окей. Изпуках си пръстите, извинете. Ето го Rules. Значи, първо правило, не псувай.
То правилно. Не искай ОП, гъма, items, ranks и други. Всякакви видове хакове са забранени. И всякакви видове бъгове са забранени. Рекламирането на сървъри е забранено. Всякакви видове заплахи са забранени. Лъженето на трейд и за SMS е забранено. Ето. Следващия LARP е SMS, няма да ходим. Tombola. Ето я, Tombolата. Си бяхме тук. И най-накрая LARP. Ютубър. Така. Аз скоро може да съм ютубър, не знам. Ето. Как да станем ютубър, как да станем ютубър плюс. Ето. Support Skype, ето. Също това е Crazy Bunny Skype. И хора, това беше от клипа, надявам се да ви е харесал. Долу ще има линк към канала на Crazy Bunny. Ще има долу IP на сервера. Надявам се да ви е харесало и чао!